от самота. Съня ми плачеш ти до мене. Път през тъмнината, когато си отиваш дене. Битва вечността, пред теб изгарям като цвете. Прах от любовта, щом няма да целувам тебе. И те боли, и те търси, и те чака, че изгарям. Знаеш това така, че те няма, няма те и това е. Но сърцето плаче за тебе, пари в мене няма те и това е. Че изгарям. Знаеш това така, че те няма, няма те и това е. Но сърцето плаче за тебе, пари в мене няма те и това е. Уважаеми зрители, уважаеми мъже, понеже е лято, слушайте до какъв извод стигнах. Деколтето на жената е тренажор за периферното зрение на мъжете. А сега с централното си зрение забелязвам, че е време да поканя водещия на шоуто тази вечер. Иво Сиромахо! Добър вечер, уважаеми зрители! Тъй като така или иначе вече съм поел тежкия кръст на водещ и съм започнал да връщам разни неща в шоуто, днес ще го направя отново. Ще върна една позабравена фигура. И то не каква, а величествена и могъща. Ще ви разкажа история от живота на легендарния хайдутин Гайтан Веждю Войвода. Помните ли го? Вече сте го забравили, но аз го помня. Това не са усмивки от старите ленти. Това не е риск печели, риск губи. Това е завръщане в бъдещето. Back to the future. Но нека първо се върнем в миналото, за да не нарушим пространствено-времевия континуум. Вижте какви думи говоря, дето не ги разбирам. Обаче моите сценаристи са умни. Колеги, вие за тъп ли ме мислите? Не, тъп ли ви изглеждам? Може да ви изглеждам тъп, но и аз ги знам тия думи. Континуум. Аз континуумите съм ги измислил. И така било далечната 1870 година. Гайтан Веждю тотално властвал над цяла България. Нещо като Слави Трифонов в шоу-бизнеса. И също като него не можел да пее, но бил прочут хайдутин. В цялата Османска империя знаели за него и неговите подвизи. Негов основен враг бил Осман ага. Двамата имали легендарни битки при разменено гостуване и с различна успеваемост. Например, когато капитан Петко Войвода обръснал половината мустаки едната вежда на Осман ага и го накарал да целуне задника на коня, Гайтан Веждю го довършил, като обръснал другата вежда на Осман ага и гърба му, а с вълната си оплел пуловер с надпис Веждю Рулс. Осман ага не останал дължен на Гайтан Веждю и заразил кокошките му с птичи грип, а овцете му с овчи трипер. На това предизвикателство Гайтан Веждю отговорил зловещо. Отвлякал цялото стадо на Осман ага и го завел при Митю Пищовлия край Търновграда и там двамата порели агнетата катагнета, пълнели ги катагнета и ги кормели катагнета. А накрая ги изяли катагнета. Въобще било като Game of Thrones, времена на кръв и секс. Както пише в тогавашните репортажи Уилям Гладстоун,
Да не си агне в България през ония години. След това оскверняване Осман ага измислил пъклен план. Докато Гайтан Веждю бил на турне в Македония, за да представи новия си албум "Болен ми лежи, милен поп Йорданов, ни жив, ни умрел", Осман паша се добрал до дома му. Казал паролата на охраната "Лапам чушки" и успял да влезе в дома му. Тук е момента да ви кажа, че жена на Гайтан Веждю била Бяла Рада. Тя била последователно мис Търново, мис Хасково, мис Куртово Конаре, мис Копривщица и мис Перощица, в зависимост от това къде пребивавал Гайтан Веждю. Може да се досетите какво мислил да направи Осман паша с жената на Гайтан Веждю. Може да се досетите и че Гайтан Веждю подозирал за намеренията на врага и затова решил да се върне изненадващо по-рано от турнето си из Македония. Войводата слязал от коня, влязал в къщата си и се насочил директно към спалнята. Там заварил грозна гледка. Осман паша бил подпрял Бяла Рада на един от миндерите и правил това, което си мислите, че правил. Гайтан Веждю се ококорил и с най-грамовния си глас извикал: "Ко правиш, бе, Османе?" А Осман паша се отдръпнал, свил се в едно кюше и казал притеснено: "Ми, какво да правя? Депесари правя!" Уважаеми зрители, започвам да прелитам над темите днес, тъй както Слави Трифонов прелита над лок в банята в Стара Загора. Сето тая информация. Обява за продажба на магаре взриви социалната мрежа. И зачитам обявата. Вижте, човека си е обяснил всичко нагледно. Продава се 4 по 4 пасиларка. Година на производство 2009. Километри 3700, гориво, слама, трева. Разход 1 кг слама на 100 км. Мощност половин конска сила. Магарето е както изглежда на снимката. Няма удари и обезкосмяване. Грижих се за него като за собствената си жена. Респект, колега! В моя край, Пернишкия, ако някой ми каже, че се грижи за магарето си както за собствената си жена, аз веднага ще сезирам Агенцията за защита на животните. Повлиян от този алтернативен търговски подход, аз искам да продам най-милото си. Своя препатил дядо Пършо. Аз му викам дядо Пършо, иначе жените му викат магаренцето Йори, защото по цял ден е тъжен и с наведена глава. Та затова съм решил и да го продавам. Ето е и моята обява. Продавам дядо Пършо. Година на производство 71. Кожен салон. Каране само на ръчна. Изключително мека возия. Късата база. Леки козметични забележки, иначе е изключително запазен. На реални километри. Почти никакви. При консумация на бобови култури има и газова уредба. С фабрична аларма на простатата. Последните 5 години е седял само в гараж и го е карала една немска бабичка. Качваш се и караш. Пристъпям към следващата новина с трепета на срамежлив тинейджър. Вижте, дланите ни показват какви сме в любовта. Че това и аз мога да ви го кажа, уважаеми господа. Ако дланта ви е много изтъркана, значи сте сами в любовта. А ако върху дланта ви има друга мъжка длан, значи не сте съвсем сами. Но от мен да знаете, има нещо още по-срамно, което можете да правите с ръцете си. Да търкате лотарийни билетчета. Следва една щастлива новина от света на спорта. Роналдо пак чака дете. Този път майката е известна. Вижте я. И цитирам. Само преди месец Роналдо обяви щастливата вест, че е станал баща на близнаци, момче и момиче от сурогатна майка. Сега звездата на Реал Мадрид изненада света с новината, че отново ще става баща, като за първи път майката е известна на широката общественост. Настоящата му приятелка Джорджина Родригес. То Роналдо бил голема работа, бе! 2 пъти да станеш баща за 1 месец. То верно има 4 златни топки. С такъв рекорд не може да се похвали дори маестрото, бе. Защото вие си мислите, че ще бъде детска планета е песен.
А то е закана на Евгений Димитров. Той ни заплашва. Аз обаче подозирам, че истината е далеч по-прозаична. Просто португалеца Роналдо прави тези деца само за да получава детски надбавки. Уважаеми зрители, усещам, че остарявам. И не защото ме въртят коленете или вдигам кръвно. Усещам, че остарявам, защото често ме тегли непреодолимото желание да хвърля плик с пари през терасата. Натръни съм, че скоро ще бъда налазен от алоизмамници. Затова съм много успокоен от следващата новина. Доживотна присъда за алоизмамник в Китай. Мъка ми е за алоизмамниците в Китай, уважаеми зрители. Знаете ли колко са коравосърдечни китайските пенсионери? Когато телефонен измамник се обади и каже: "Ало, внука ви катастрофира", китайският пенсионер отвръща: "Пука ми, аз имам още 60. Уважаеми зрители, лично аз в това студио съм казвал много неприятни неща за българските политици. Наричал съм ги с какви ли не думи. Но сега си посипвам главата с пепел. Не съм бил прав. Българските политици не само са свестни, начетени и умни, те са най-вече скромни. Особено един. Особено той. И той е. Неговото име е. Аз не мога да го произнеса просто ей така, затова вижте. Бойко Борисов. Аз съм известен със своята скромност и ми стана неудобно. На мен също ми е неудобно, че ще говоря за него. Защото пред такива хора аз само мога да благоговея или само да говея, в зависимост от това какво иска той. Моля, посрещнете най-скромният човек в света. Човека, преди когото е нямало думата скромно, защото е нямало за кого да се употреби тая дума. Бойко Борисов. Добър вечер, здравейте всички. Добър Ела вечер. красивото момиченце с сивия половер. А не, половер, рокля, какъв половер. Половер по това време ще бъде странно. Много ще е зиморничил. Нали? Да, кажи и Ивчице, Добър вечер, сиромахчице, господин безпариченце. Борисов. Да, добър вечер. Моля ти, Иво, не ми споменава името, неудобно ми е. Наистина изглеждате много скромен. Как да ви наричам? Скромността ме задължава да ви дам няколко варианта, господин Сиромахов. Буда, о Боже, Ваше благородие, Ювиги, господарю мой, Да. или нещо друго толкова скромно. Няма да се възползвам от предложенията ви. Ще ви наричам господин премиер. Може, макар че е малко помпозно за моя вкус. Вие, писателчетата, нямате срам. Между другото, не те виждам да пълзиш, което без да нахалства е малко скромно от твоя страна. Седнали сме, аз скромния и ти наглец. Простете ми, А? Виждам Простете те ми. пълзиш тук. простете ми, ваше благородие. О, Ювиги, о Боже, Буда. Браво, браво, Иве. Ще стане добре човек ли е? от тебе. Благодаря ти, ще стане човек от тебе. Ще идваш при магнолиите да пиеш магнолиев сок от чучура. Знаеш как ще завиждат сидера, валерката и каракачан. Ако дойдеш. С какво се занимавате, освен да движите Вселената? С ръкоделие. И вие ли? Бе, цялото правителство ли е така? Ония ден тук ми гостува Аз Валери говоря, Симеонов. че шия и той гоблени. така. И той Шия така гоблени. каза, че шие гоблени. Шия гоблени. Цялото Не, това е правителство ръкоделци. Да, занимавам се с йога. Да? Йога. Скача, Йога. да, Може кръка ли да на главата. демонстрирате нещо? Мога. Да. Кое искаш да откача от кой крайник? Еми, което така ви дойде в момента. Впечатляващо, господин Борисов. Какви упражнения правите всъщност?
Това ще го накарам и Слави, като го видя и това го направи. Леко да не се сецнете. Няма. Между другото казаха, занимавам се с йога, сериозно ви говоря, не се Виждам. бодалкам. Виждам. Между другото казвам си името 10 пъти Да? и изпадам в нирвана. В какво? Нирвана. Не, понеже нирвана. Да. Така, нирваната си нирвана, а не като някой псевдозвезди да изпадам в нирвана кючек. Пружината. Да. Ще ви разтегна пружината, момчета. Пружината! Прекрасен глас имате. Нали? Да. Това ми е дебелия глас. Да. Имам и тънък. Искаш ли виж тънкия и дебелия? Искам. Ми възбуди ме да видиш дебелия, а като свърша, ще видиш тънкия. Да оставим сега това. Вярно ли е, че сте много богат? Милиардер едва ли не? Не съм богат. Богатството са моите приятели. Имате ли много приятели? Не ми трябват много приятели. Да. Стигат ми двама, трима, имам нужда, нямам нужда, нямам нужда. Всъщност, имам един, който тежи колкото двама-трима. Кой е той? Шиши. Ага. Чувате ли се със Слави Трифонов? Ти да не си Цветан Цветанов, какво ме подпитваш? Да не ме записваш тук с цел подобряване на услугата. Не. Чуваме се, разбира се. Последния път, като разбрах, че са го оперирали, горкичкия, миличкия, звъннах му. И му викам, какво става? Той вика, какво става? Става. Викам, и щом ти става, се оправиш. Да оставим тази тема. Смислен разговор, проблем. Разбрах, да. Нека да оставим тази тема. Добре, що да оставим? Колкото съм скромен. Нека цяла България да знае, искам да го кажа всичко тук, пред вас всичките, аз съм по-голяма звезда от Слави Трифонов. Между другото, видях, че тук има един акордеон. Да. За какво е този акордеон? Това не е акордеон, А какво е? акордон. Това е лакардия. Така ли? Какво се прави, че да не знаете, че свиря лакардия? Откъде да Цял знам? ден разтягам лакардии. Не си ли гледал парламентарен контрол? Какво се правиш, при ти? Че сега да ви покажа. Да. Можеше да го сложиш да е на по-неудобно Вие сте место. го скрили там, аз го видях, кажи. но реших, че от неудобство сте го Не скрили. знам, не съм го скрил. Аз го давах на Иван Атанасов ванката да го внесе тук. Къде е той, между? Не знам. Какво ще Тук правите сега? микрофона ще може някой да го оправи. Да. Какво Ще прави пук-пук, ще посвиря. Да. Сега искам да поздравя Ще моя свирите приятел. на акордеон. Да, моя приятел Слави Трифонов с песента на БТР Златен дъжд. На акордеон? Да. Това ще бъде много интересно. Това се откачи тук, извинявайте, само Да. това. Златен дъжд за тебе, Слави. Шегувам се. Между другото, работете, не се притеснявайте. Много симпатични момчета имате. Между другото, ще изпълня за Слави едно друго парче на БТР. Заповядайте. И сега ще го почна с една ляка импровизацийка. Давайте. Приятелю, прости ми, не мога да те спра. А два пъти се пробвах до сега. Но ето, че не го... Но ето, че... Чакай малко, ще се... Давайте, не се Но притеснявайте. ето, че не водиш, направо не повярвах, че спряхте без да го разпоредя. И на раздяла ще ви псувам. И моля аз, простете моята скромност. Аз печелих всичко до край. Референдума умря,
Аз не искам нищо сега, само кинти да спестя. Аз печелих всичко до край, референдума умря. Аз не искам нищо сега, само кинти да спестя, да спестя. Уважаеми зрители, с вас ще се видим само след малко. Балет Магаданс! Уважаеми зрители, времената се менят и ние, българите, ставаме все по-тренди. Това не знам дали го разбрахте. Какво е това тренди, бе? Вие за тъп ли ме мислите, бе? Тренди. Не съм тъп. Разбирам ги тия работи. Ако едно време ходехме всеки уикенд на село при баба, то вече всеки уикенд сме в Гърция на плаж. Заменихме мотиката с мастиката. Демек Сузо. Но не си мислете, че само ние окупираме гръцките курорти. Според министъра на туризма Николина Ангелкова, с южните ни съседи вече сме 50-50 по брой туристи. Ето вижте, Ангелкова пресмята грък-българин, грък-българин. И цитирам. Оказва се, че туристите ни в Гърция са колкото гръцките у нас. За да разберем какво мисли за тази статистика, поканих гръцкия премиер Алексис Ципрас. Сиромахи си, ева! Добър вечер, господин премиер. Yes. И вие ли сте на мнение, че българските туристи в Гърция са толкова, колкото гръцките туристи в България? Не. Тоест, да, на ваш език, да. Всяка седмица получавам статистика и наистина туристите ни са еднакъв брой. Знаете как се казва, според последни данни обаче се оказа, че гърците в България са с един повече. Защо? Аз това си викам, зачудих се, защо така, как може такова нещо? И накрая се сетих. Това е заради Памбус Агапио. Му викам, ей, Памбус, сега ако ми гледаш, аз мога да ти кажа, и аз ги мога тия танци, Памбус, и аз ги мога танците, моите момче. Сандал всичко от себе си, разбрали? Току-що много се изложихте. Защо? Какъв грък е Памбус? Памбус е кипърец. Чакай, си ме вкараш международен конфликт. И какво международен? Кипър е гръцки, ла. Вие самия бил ли сте на нашото Черноморе? Имах смелостта да отида на вашето Черно море. Даже влязах във водата, морето беше малко бурно, оплаших се, тръгнах да се давя и тогава тръгнах да викам спасителя на развелен български. Викам Деспасито! Деспасито! Таралалалалалалито! Таралалалалито! Пасито! Значи не сте останали много доволен от българските курорти, напротив, българите са много приветливи хора, Иваки, трябва да ти кажа. Много хубав народ. На Черно море се запознах с един, как му викате вие, местен гларус. Да. Викам му, ти с какво се занимаваш, мой човек? Той вика, ухажвам немските бабички и им харча парите. Да. Викам, той и аз, като се замисля, и аз правя същото, бе. Евала. Добре. Ла. За всички мои фенове отясно. Господин Ципрас, не знам дали знаете, но ние сме много предприемчив народ.
При Така вас ли? чадърите на плажа може да са безплатни, Безплатни са, но да. вижте ние как процедираме с комфорта на плажа. Сега ще ви покажа една снимка. Ето вижте. Чадър 6 лева, шезлонг 6 лева, комплект 18 лева. Поклон пред този маркетинг гений. Евала, страшна идея! Какво ще кажете? Страшна идея! Българите си го измислили, бе! Да. Ми трябва и ние с гърците да направим същата практика, да я въведем и си върнем дълга. Цедърите в България винаги са били скъпи, Ивакис. Винаги. Единственият българин, който е получил безплатен цедър, е бил писателя Георги Марков. Наскоро се срещахте с нашия премиер Бойко Борисов. Какво си споделихте, ако не е тайна? Казахме си много хубави неща, ние да и се видяхме и преди малко. Викам такова, трябва да засилим връзките между двете държави, защото българо-гръцките отношения тотално рухнаха след разделата на Майя и Магапас, Сагапополи. Сериозно. Между другото, не, казахме. Викам, като се видяхме преди време, казах Кир Бойко. Да. Едно време гърци и българи заедно, като са се обединили, създадоха азбуката. Да. А днес единственото, което създадахме, така като се обединихме, е просто репертуара на Тони Стораро. Сес! Понеже виждам, че не говорите много добре български, интересно ми е това понякога не ви ли създава проблеми? Създава проблеми. Онзи ден бях на ресторант. Викам, искам сира на масата. Келнера ме гледа, ококори очи. Викам, а моля ви се, как така? Викам, искам сира на масата. Какво искате? Искам сира на масата, бе. Аха. И той вика, ма моля ви се, не може така. Тук нали, гледат на хора и докато се разберем, аз трябва да кажа, иска вино, сорт сира на масата. Сложна работа. Уважаеми зрители, мой гост тази вечер ще бъде една легенда в един спорт, за който досега нищо не знаех. Този спорт се нарича динамична стрелба. Аз динамична стрелба прилагам само в любовта. Бум, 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 където оцеля там. Но това е сериозен спорт и сега ще поканя едно от най-големите имена в този спорт – Рон Айвари! Добър вечер, Рон. Good evening. Добре дошъл в България. Thank you so much. Много ви благодаря. Как се чувстваш тук? How do you feel here? This has been wonderful. The people have been Прекрасно. very nice. Хората са изключително мили. Наистина ли? Really? Yes. Да. Казваш го искрено, а не просто е така от добро възпитание. Надявам се. No, no. Не, If I was, наистина. no, very much so. Наистина така се super. чувствам. Те са прекрасни. Бих искал да науча малко повече за този спорт, който ти практикуваш, динамична стрелба. Аз, между другото, трябва да ти призная, че съм световен шампион в спорта бърза стрелба, само че в областта на секса. Постижение, с което не бих казал, че се гордея. Но какво всъщност означава? Би трябвало да сте много бързо да побеждавате всъщност. Така е. Никой не може да ме победи по бързина. 5 times. 5 пъти обаче. Can you do it 5 times? 5 пъти можете ли да го направите? В началото на спортната си кариера можех. Сега вече се радвам и наведнъж. Well, Разкажете ми нещо повече за... Да. okay. Once a king, always a king. Един път крал, винаги крал. Once a night, enough for any man. Един път през нощта е достатъчно за всеки мъж. Благодаря ти много. Thank you very much. Това ще си го напиша с големи букви над спалнята. Нека да поговорим сега за твоя спорт. Какво представлява всъщност динамичната стрелба?
Practical shooting Динамичната стрелба came about in the 1970s. се създаде като спорт през 70-те години на миналия And it век. actually came И about всъщност as a defensive sport. беше един спорт свързан с отбраната. We wanted to have Ние pistols that искахме we carried пистолетите, оръжията, които се носят, да могат да бъдат носени от блюстителите на реда, от силите на реда, за да могат те да ги използват за самозащита. Тоест, те да имат възможност да носят тези оръжия ежедневно по време на работата си. Така че в началото ние наистина използвахме истински реални оръжия. Сега в момента това е спорт, който е чист спорт. Ти как влезе в този спорт? I fell off a cliff Паднах от една скала and I и was very badly injured. много тежко бях I ранен. was in the hospital Бях в болница and my body was и broken. тялото ми беше наистина счупено. And I had to make a life И decision трябваше да направя едно решение that относно if God живота would си. let me heal, И че Господ ще ме that излекува. I was going to do two И things. аз ще направя две неща. I was going to be a national champion Ще стана национален шампион and I was going to help the good people и of the ще world learn how to shoot well. помогна на добрите хора, които стрелят, за да могат наистина да си вършат работата добре. It took me a year to heal Една година ми трябваше да се излекувам and here I am. и съм тук. Ето ме на. И си един от шампионите в този спорт, доколкото разбирам, в дивизия стандарт. Standard, yes. Да, точно Какво така. означава стандарт? Standard division is Стандартната a дивизия certain type of е firearm определен вид that is more оръжие, powerful който е много силен, and it много allows мощно more ammunition оръжие. in the gun. И можеш много повече муниции да използваш, And you повече can патрони в you can това only use оръжие. iron sights, И можем да използваме the iron sights. iron sights on the gun. И можеш да използваш само от стомана мишени, мушка на мерника. Very competitive division. Изключително силно е състезателната част, конкуренцията в тази дивизия. Ти си бил инструктор на специалните части СЛОТ, където си служил и като полеви офицер, и като снайперист. Какво е важно за един мъж, който трябва да пази реда с помощта на оръжие? A law enforcement or anybody carrying a Всеки, gun независимо от това дали той е от човека must на реда not или overreact. носи оръжие, не трябва да реагира прекалено. So you must be willing Тоест, той трябва наистина risks, so да you do поема not рискове, shoot somebody who is но да не застреля човек, който е невинен, да не стреля по хората, In които са order to невинни. be calm, Той трябва да бъде you спокоен. must be very Трябва да confident запази in your спокойствие. А за да може да запазите спокойствие, вие трябва да сте много сигурен в това, което правите. So Така the better че, you train, колкото по-добре сте подготвени, колкото по-добре сте the less тренирани, likely you will be to shoot somebody. толкова по-малко де-факто ще имате възможност да направите my грешка, career as a стреляйки law enforcement officer, срещу някого. По време на over кариерата 20 си, times, когато работех като I блюстител had на реда, situations where I could над have shot somebody. 20 пъти аз трябваше де-факто да можех да стрелям My skill срещу in някого. shooting Аз съм много добре allowed me to обучен stay calm, и това ми помогна да запазя and I самообладание found a better way to и handle да the намеря situation without по-добър shooting. начин да реша ситуацията без да стрелям. Ти си в България по покана на Стефан Цанков от Българската федерация по динамична стрелба, който си е поставил амбициозната цел да развие този спорт в България. Срещна ли се вече с българи, които практикуват този спорт? Absolutely. Да. Stefan Sankov invited us to Стефан come. Цанков наистина and ни he has a nice покани. range Той in Plovdiv. има много добро стрелбище And we близо are до teaching Пловдив. courses there now. Ние там сега ще започнем да обучаваме части We от shot the специалните Bulgarian сили. National Championships. Ние участвахме сега до момента And в two of националното my първенство на assistant България instructors с моят асистент и Rosен Hristov Росен Христов, is the Bulgarian national който champion. е българския национален шампион Brian в момента Nelson is актуалния. also a world champion and Брайан also a match Нелсън, winner. който е също победител и шампион. But we met all the Bulgarian Ние се shooters and запознахме с shooters всички from all over български Europe. стрелци и с стрелци от цяла Европа. Може ли да направим тук една демонстрация, макар че нямаме точно стрелбище, но да покажем на зрителите какво всъщност представлява този спорт? I think we teach you to shoot. Аз мисля, че по-добре да ви покажем, да ви научим вас. Не е ли рисковано? Isn't it risky? No. Не.
Аз съм човек с много лабилна психика. Стрелбата всъщност е по-безопасна от доктора. Мислите ли? Абсолютно. Но тук има много хора в бенда. Някои от които понякога ме ядосват. Ако не насочите изрично оръжието към тях, мисля, че няма да има проблем. Добре, нека да опитам. Okay, let's try. First, we must learn to hold the gun. Първо трябва да знаем как да държим оръжието. A real gun is very powerful. Едно истинско оръжие е много мощно оръжие. Така че трябва да се научим как да запазим самообладание, да запазим стойката си. Така че стойката е изключително важна. Ние заставаме по този начин и се накланяме леко напред. Ръцете са напред по този начин и ръцете опънати и когато аз наклонете се леко напред, моля ви. Така, когато аз ви трябва да запазите баланс, защото ако аз точно така е добре, за да не мога аз да ви избутам по този начин. Самото оръжие трябва да бъде на муска, трябва да мерника да бъде изравнен. Това е мерника. Това е начинът, трябва да търсите този мерник по този начин и ще трябва да държите оръжието в ръката си, тази ръка по този начин. Добре. Good. Така. This way. Така. Is it good? Добре ли е? Is it good like this? Yeah, so far. Let's do it better. Тук на къде е сега тази ръка? Спусъка. То е много трудно, бе. This is difficult. Така. Line up the sight. Изравнете си мерника, моля. Like this. И да стрелям. And now I shoot. Gently. Съвсем нежно. Съвсем нежно. Gently. Okay. Добре. Ударихте ли според вас? Според мен излетя някъде далеч над мишена. Може ли да проверим? Can we check? Oh, we hit it. Ударихте в центъра. Okay, now. За мен успех е, че до тук няма жертви. My success is that we do not have victims so far. Next challenge. Следващото предизвикателство. You take the gun. Взимаме оръжието. And in reactive shooting, когато имаме стрелба, когато се реагира, когато имаме динамичната стрелба, това е комбинация от насочване и целене. Трябва да правим две неща. Трябва да насочим оръжието и едновременно с това да търсим целта. Трябва да се прицелим много добре, което всичко трябва да се случи много бързо. Това няма да стане. This is not gonna happen. Now you're going to here. Сега се насочвате и прицелвате. Насочвате, прицелвате. Да. Се. Вие ще ми дадете знак. On your command. On your command. Now, сега, the challenge. Предизвикателството. You have 1 second. Имате 1 секунда да направите всичко това. Само 1 секунда. Just 1 second. Няма да стане. It's not gonna happen. По-близичко, моля. От тук. Relax. Спокойно, отпуснете. Да, спокойно, ма лесно ли ми е? It's not easy. Така. Give me your left hand. Дайте ми лявата си ръка, моля. Така, с ръката по този начин. Right here. Така. Тук. From there. Когато чуете сигнала, вдигате оръжието и стреляте. Да. Stand by. Нещо не свири. Изчакате, не. Too late. Прекалено късно. Аз си знаех. I knew it. Да. Let me see. Какво да видите? То чаршафа скъсах. Аз от тук видях. You hit it. Мислите ли? Again, one time. Добре. Now, let's do it again. Сега ще го направим още веднъж. Майка и баща. Watch carefully. Take your finger. Гледайте внимателно. Пръста. Like this. Пръста. Now, Пръста. Watch. Level. Трябва да се изравни. Така. Да се изравни и тогава. И тогава се стреля. Бре. So keep the gun level. Трябва да е изравнено. Аз разбирам какво трябва да направя, ама мислите ли, че ми е лесно? But do you think it's easy? I understand what you're saying. Provайте. Вдигаме оръжието. Вдигаме. Ready? Оп. Така. Okay.
Аз мислих, че ще ме обучавате, а не ще да ми се подигравате. Моля ви се. Имайте уважение към старанието ми. Мисля, че най-сигурното нещо тук е За последно. И ако и този път не стане... Сега наистина ще направим така, че да изглеждате яко. Но ако не успея, обещавам да се закълна, че повече никога няма да практикувам това спорт. Clap your hands. This is where you hold the gun. Това е мястото, където вие държите оръжието. Така? Then I see the gun. След това виждам оръжието. Then I След това вдигам оръжието. from where I see. От там, откъдето го виждам. Аз го следя с очите си през цялото. Така като ми го обяснявате, изглежда много лесно. When you explain it, it looks really easy. Boom. It is easy and you will do it. Да, просто и вие ще го направите. What I need you to do is Това, което искам вие да направите, е да го направите бавно. Бавно. Направете го бавно. Ready? Защо бавно, нали? But I have 1 second. Да. I will make it first practice. Първо ще се упразним. Първо бавничко. Първо ще се упразним. Okay, relax. Упразняваме се. Спокойно, отпуснете се. Now, right here, see the gun? Така, виждате пистолета? Насочваме. Насочваме и се прицелваме. Now again, ready? Насочваме, прицелваме се. Fire. Boom. Стреляме. Now, ready? Да. Сега с време. Right here now. Ready? Right here. Come here. Now Мисля, че ранихме човек. Някой е ранен. We have an injured person. We injured someone. We're so sorry. Извинете. We're so sorry. Много съжаляваме. Много съжаляваме. Убихме човека. Yeah, we killed him. He's dead. We killed him. При това е полицай. This is a police officer. Tell him it's only a flesh wound. Това е само една лека последен рана. опит. Не се Right here, безпокойте. you're going to hold a gun here. Държим Same place, right оръжието по този начин. Right here. Stand up here. Малко Now you're going to hold right по-напред. here. Да. And Дръжте I'm го going to give you там. 1 Да. second. Добре. Ще ви This дам time една you're going to hit секунда. Последно. И This сега time you're наистина going ще to hit it. учим. Този път ще учим. Ready? Готови? Готов съм. Stand by. I'm ready. Stand by. Gently. Okay. Hit. Учихте. Обещавам ти повече никога да не се занимавам с този спорт, тъй като очевидно нямам талант. That was very good. Много добре Благодаря беше ти. всъщност това, което With one направите. day's Thank you training, very we would get much. much С better at един this. ден тренировка Благодаря ще ти. постигнем много добри За мен резултати. беше чест да ми гостуваш. Thank you very much. It Пожелавам was a ти great успех honor в for България. me to be my guest. Уважаеми зрители, I wish you представих ви success Рон in Айвари. Bulgaria. Уважаеми зрители, сега тук трябваше да гостува майор Костов, но не знам дали разбрахте, той беше прострелян от моите нещастни опити в динамичната стрелба. Така че пожелаваме му бързо оздравяване и ще дойде в някои от следващите предавания. Сега следва една новина от краткия обзор на Иво Сиромахов. Жената на френския президент Макрон отрече слуховете, че е участвала в щурма на Бастилията. Още достоверни новини, само в Новинарник. Здравейте! Мъдрите хора са казали, пари при пари отиват, а мис Тигрова отива при тъпанарник. Нали така беше? Гледайте ни! Започваме! Добър вечер, уважаеми зрители на Новинарник. Рубриката, която никой никога не гледа и която слага прът в колелата на радикалния екстремизъм. И когато се качиш на небето, там ще те чакат 72 чисто нови епизода на Новинарник. Аз май ще си остана рибар. Първият материал днес ще ни покаже лесно ли е да си зомби в днешно време. Вижте. Колко вкусно, Добре, ще си похапта. Голям късметлия си. Все на мен ще се падне мис Тигрова. Сега ви представяме разговор между двама кентаври. Хей, Пич! Все бях виждал странни създания в тая нашата митология, ама такова нещо не бях. Какво е това? От кръста надолу е бога на жълтата преса, от кръста нагоре е митичният убиец на КТБ. Това е Шишавър.
сега простете, но отново ще ви занимая със своите семейни неволи. Скъпа, днес май трябва да се бръсна. Мисля да поискам повишение от шефа си. И аз. За финал ще ви покажем едно и също в две различни ситуации. Това беше всичко от нас, уважаеми зрители. Скъпа, според мен вече си на възраст, на която не е подходящо да се печеш по монокини. Глупости. Защо мислиш така? Това беше всичко от мен и моите колеги за тази вечер. Гледайте ни утре. Довиждане!